Аллах да те благослови, Караибрахим. Милостта на Аллаха да е с теб, Кара Хасан. Поздрави ти пращам Мехмед Паша. Водите 400 еничари. Готови на всичко. Помощ не съм искал, ага. Но щом вече си тук, добре си дошъл. Пилюкбаши, погрежи се за войниците. А ти, Кара Хасан, си мой гост в конака. Чуваш ли какво става вън? Помощ ми пращат. На мен. Решиха, че не мога сам. Кара Хасан може. Където мина вкара хората в правата вяра, а аз стоя и чакам. Аз, Караибрахим, първият, любимецът на агата на еничарите. Стоя и чакам. Исках да ви опазя. Всичко да стане с по-малко кръв. Баща си ми, трябва да ми помогнеш. Как да ти помогна, сине? Като се откажеш от лъжливата вяра, някой трябва да започне. Не искай това от мене. Не мога. А да ме дадеш мужа. Защо не даде Манол? Манол не беше мой син. Как да го дам? Човек може да даде само свое. Така е. И аз ще дам свое. Да писне. Дещо има живо. Билюкбаши, махнете тази жена. Братко! Братко, пощади го. Пощади го, братко. Ти не знаеш мъките му по теб. Пощади го. Билюкбаши, чули какво казах? Ти не си човек! Бях! Ти си човек! Сина, макар и правоверен, не бива да убива баща си, макар и неверник. Аз не го убивам. Той сам ще си умре. Спуснете го. Ех, сине.
Гледам и не вярвам, че това си ти. Какво са сторили с теб? Отвориха ми очите. И какво видя? Видях, че както има едно слънце, така трябва да има една истина. Един Бог. За да е добре на всички. Затова ли приготви дръвника? Дръвника приготви ти. Аз дойдох с протегната ръка. Исках да ти дам цялата долина. Да узнаеш, що е власт и сила. Исках да ви спася. Да ви изравня с другите. Да станете хора. А вие се опитахте да ме убиете. Не разбрахте ли, че не се боя ни от рани, ни от смърт? Само мъртвият не се бои от нищо. Сигурно зато и не се боиш, Страхине, защото си отдавна мъртъв. Пресекли са ти корените и стърчиш и съхнал. Последният ми корен отсекохте вие, когато брат ми вдигна нож срещу мен. Ето, като прекарам ръка, нищо не усещам. И в душата ми е същото. Ни брат, ни сестра, ни свой. Нищо. Служи чалмата, ако не искаш да превърна Елиндения в гробище. Ти, на мое място, щеш ли да я сложиш? А ти, като знам, че си по-твърд и от кремък, ти на мое място, щеш ли да пожариш някого? Да, баща си. Добре. Щом си толкова жалостив, да видим, ще пожариш ли сина си?